3, 2, 1. Варангер Гигла. Здравейте на всички, казвам се Румен Матев и искам да благодаря на всички, които гледат моя канал. Аз лично се надявам да съм полезен с моите видеа, свързани с музикални програми и различни експерименти, които съм правил. Днес отново искам да коментирам и темата кой аранжер да изберем, когато сме решили да купим Варангер или Гиглад. Кой от двата? Понеже направих преди време едно видео, свързано с това какво могат единия и другия плюсови и минуси, реших тази тема да я продължа поради факта, че много хора ми писаха различни имейли, имат различни въпроси спрямо едната и другата програма. Да поговорим за Варангер. Варангер е една хубава музикална програма, която имитира истински кейборд, но е виртуална. Същото е и с Гиглад. Но какво да кажа за Варангер? Варангер, аз лично за Варангер имам много повече опит, защото тази програма я купих повече, може би от 8-9 години. Преди 8-9 години я купих и до ден днешен все още я използвам. Програмата е хубава, защото с нея можеш да правиш записи, да я използваш в студио. Също така тя е много практична и много добра за работа на живо. Или какво имам в предвид? За работа в реални условия. Работиш в ресторант, концерт и така нататък. Много добре е подредена и много лесно се работи. Какво имам предвид, когато работим на живо? Значи всичко трябва да е подредено много добре, да бъде много практично, за да бъдем ние максимално функционални и бързи по време на живо свирене. Защото, представете си, свирите в един ресторант и работите с певец и певица и те работят и връзват песен след песен и когато певеца или певицата ви каже по микрофона следващата песен, вие трябва да реагирате много бързо. И Варангер го позволява това нещо, защото всеки един стил вие може да си подредите така, както е при нормален синтезатор, няколко бленди, и които са за работа, т.е. до 10 бленди, но във всеки един стил обикновено се избира 4-5 бленди в дясна ръка, или така наречените различни звуци, и с едно натискане, т.е. в дясна ръка, може на всеки един стил да добавите 10 и така просто с един клик на бутон вие сменяте примерно от хармония на соло инструмент на друг и така нататък и така нататък. Той е много удобен. Но едно от главните неща, които Варангер има, е това, че може да използвате различни стилове. Различни по вид стилове. Т.е. какво имам предвид? Може да използвате стилове от Ямаха, от Корг, от Кетрон, от Роланд и от още други. Но това са едни от най-популярните стилове. Един от главните проблеми на Варангер е, че той няма стайл едитор или редактор. Тоест, когато вземете стил от някъде, вие няма как да редактирате стила, или т.е. може да се правят много минимални корекции. Баланс между траковите, баланс между барабани, бас китара, китара и штрайк и останали неща. Но общо взето е до там. Или какво е? Моя съвет е, когато вземете някаква колекция от стилове, има страшно много в интернет, дори аз съм предложил моите стилове популярни, които може всеки да се изтегли свободно. Просто изберете, какъв пример давам. Трябва ви поп бит.
от 10-20 такива поп-бита изберете 2, 3, 4, които звучат прилично добре. Редактирайте стила, който ви харесва като баланс и общо взето задоволете се с това, защото е страшно трудно да направиш стил, да го вкараш в варангер и да звучи добре. Просто някои стилови работят, но много малък процент. Или какво имам предвид? От 10 стила, може би 1-2 ще работят добре. Вземете тях, след това по същия начин, ако използвате танго, полка, денс или какъвто и да е, изберете си може би 30 или 40 работни стила, с които работите, звучат добре и просто работете с тях. Това е моят съвет, защото е много трудно да създадеш стил и да работиш с него. Един от въпросите, който вълнуват всички, как да добавя добър звук към варангер? Какво да правя? Аз съм имал същия проблем преди много време и съм експериментирал. Един от вариантите, който е добър и който ще го предложа е този. Или какво е това? Това е Ketron SD1000 микромодул. Ketron SD1000 е много добър вариант. Има доста видеа в YouTube, които хората работят с варангер плюс SD1000. Това е много добър вариант, защото може да използвате целият ресурс на микромодула. Това, разбира се, са екстра пари, нека не забравяме, защото има и другия въпрос. Даваш първо пари за програмата, след това ти трябва и някаква клавиатура. И след това, когато купиш и това, се получава една конфигурация и натрупване на пари и в един момент човек си задава въпроса защо не си купих един реален кейборд или аранжьор. Но стигнали сме до тук. Аз съм купил това нещо и съм го ползвал и бих казал, че е много добър вариант. Защото може да използваш целият ресурс на Ketron SD1000, т.е. дори не само в аранжьора или в лявата ръка можеш да го използваш, може да го използваш и в дясната ръка. Също така можеш да ползваш и ефектите. SD1000 има доста добър звук и променя доста нещата. И самия звук става много по-добър и когато имаш подходящи стилове, трябва, разбира се, да отделиш малко време за настройки и след това може да се каже, че си решаваш проблема. Другия вариант, който аз препоръчвам, е да използвате ресурса, който го има в варангера. Или какво имам в предвид? Едно от добрите неща на варангер е, че има много добър Sound Font Player. Или какво означава това? Самия варангер работи с Multisampli Sound Font 2 формат или това са така наречените истински звуци. Когато вземете варангер, те ви дават пакет с конкретни стилове и конкретен звук, който е. В повечето ситуации хората търсят допълнителен звук, за да обогатят или това, което го имат, не им е достатъчно. И ето решението. Значи, може да добавите звук, като си закупите или намерите някаква колекция от Sound Font 2 Multisamplis. Така, когато ги добавите, вие вече може да ги използвате в аранжора, във всеки един конкретен и отделен трак, също така и за дясна. Защото така не товариме самата програма, много лесно се работи, минимални редакции и настройки се правят и това за мен е едно от най-удачните решения. Защо? Защото аз лично съм експериментирал, като добавям различни VST инструменти. Или какво имам в предвид? Ако си представите една класическа група, поп група или рок група, обикновено там са класическите инструменти: барабани, бас-китара,
китара, соло китара и клавирни инструменти. Нали така? Когато вземем един стил, ние по принцип ги имаме тези неща. Имаме трак на барабани с перкусии понякога, имаме почти навсякъде бас китара, имаме китара като ритъм китара, имаме и някакъв вид кейборд. И по принцип аз винаги, когато балансирам някакъв стил, се концентрирам точно върху тези 4 трака, те да бъдат звучащо добре, за да може, когато пуснеш стила и той започне да работи, да бъде максимално реалистичен към истинска банда. Опитвал съм се да добавя чрез VST инструменти различни по вид барабани. Има най-различни на пазара, Контакт имат много добри, има и много други VST инструменти за барабани. Когато използвам VST инструмент, самата програма много се товари. Без значение дали имаш 8 гигабайта RAM памет или 16 и така нататък, или силен процесор или добър лаптоп, самата програма много се товари и ако използвате VST инструменти, без значение какви, моя съвет е да ги използвате единствено когато записвате някаква песен, но не и за работа на живо. Защо? Защото един хубав комплект барабани, да кажем на Контакт, той е от порядъка между 1 и 3 гигабайта. Тоест на нас не е нужно време самия плеер да го зареди и ако работите на живо, на вас ще са ви нужни може би 1, 2, 3 минути, понякога и повече, само да заредите този комплект барабани и да работите с него. Ако добавим също така и бас китара, пак чрез VST инструмент, това става още толкова време и вие трябва да имате страшно мощен компютър, за да може да работи нормално в реално време. Дори при звукозапис, дори когато правите или записвате някаква песен. Затова моя съвет е, задоволете се с ресурса, който просто го има вътре. Или т.е. отново се връщам на темата. Намерете си стилови, изберете конкретни, които горе-долу звучат добре, направете малка редакция. Използвайте ефектите, които ги имат. Да, те не са много вътре, има реверб, има дилей, има хорус, фленджер и така нататък, но те са напълно достатъчни. Напълно достатъчни са. Ако ще работите на живо, те са напълно достатъчни. Направете тази редакция, намерете си SoundFont Multisamples, вкарайте ги вътре. SoundFont Player работи много добре с SoundFont Multisamples. Създадете си една библиотека, изберете си, когато си изберете някакъв стил, вкарайте му допълнително работни бленди за дясна ръка и проблема ви приключва. Аз лично съм използвал Варангер за работа на живо и съм работил доста пъти абсолютно на живо и работи перфектно. Работил съм дори с бенд, свирал съм дори и концерт и трябва да ви кажа, че когато си направя предварителната подготовка и в зависимост от мястото и апаратурата, с която свира, в момента понякога ми избиват, да кажем, хармонията е по-силна, намаляме на място и просто в реално време, докато свира или примерно барабаните са ми силни или слаби или бас китарата, аз правя редакция в реално време, записвам, но не спирам. И просто хората танцуват и въобще дори никой не разбира, че аз правя някакви минимални корекции. Но все пак, нали, вие трябва да имате някаква редакция и трябва да имате някаква подготовка, за да може да работите. Но аз съм с две ръце, спокойно може да работите на живо с него. Много е добър, много е реалистичен. Ако се вземете някаква MIDI клавиатура, която има
плазгачи, има копчета. Вие там може да си направите настройки, т.е. да си избирате стиловете, да ги сменете, да сменете банка A, B, C, D и така нататък, да избирате бленда в дясна ръка. Точно с едно натискане на пръста по бутона или по плазгача, там също може да си направите усилване, намаляне, което аз лично съм го правил. Какво е Giglad? Giglad е абсолютно същото, един виртуален аранжьор, той е по-нов модел. Аз имам Giglad от не толкова отдавна, мисля, че повече от година и половина. Също така много добра програма. Giglad, едно от брилянтните неща, които са направили, е, че има вграден семплер с вградени звуци, или какво имам предвид. Тук вече имаме някаква база на саунд. И този семплер, звуците са доста добри, т.е. има няколко комплекта барабани, има няколко комплекта бас, китари и така нататък. Всичко, което ти е нужно. Когато вземеш стила и го пуснеш, дори да е нов или какъвто и да е, ти използваш звуците на самия семплер. И той е доста приличен, доста добър. И барабаните звучат добре, и баса звучи добре, и китарите също са добри. И ако нямаш високи претенции за звук, мисля, че това е много добро решение. За мен Giglad е много добра програма, също така, но е много доста по-трудна за работа на живо. Или какво имам предвид? При Варангер самата програма е направена много добра за работа, т.е. там има изразено място за дясната ръка, за стиловите, има много хубава ясна подредба и много бързо се работи. При Giglad самата програма така е направена, че по принцип едно от недостатъците лично мене, което ме дразни, е, че когато избереш стил, при Варангер натискаш и тръгва на момента. Въобще няма никакво изчакване. Докато тук, според стила, понякога когато натиснеш стила, той го зарежда и понякога има едно забавяне от 1 до 3 до 4 секунди. Понякога дори се случва, когато избера стил и да се получи бък, което това при Варангер го няма, не ми се е случвало. Но тук при Giglad ми се е случвало. Но едно от главните неща на Giglad е този семплер. Тоест, това е невероятно. Тоест, взимаш програма, в която има конкретно доста добър звук. И за мен това е много добро, защото взимаш аранжор със звук. Тоест, практически ти си купуваш един вид някакъв виртуален кейборд, който е много реалистичен с истински. Другото добро нещо на Giglad и при всички положения превъзхожда Варангер е, че има доста добри ефекти. Тоест, тук ефектите, говоря за реверб, говоря за стандартните ефекти, които почти всеки един ползва, хорус, реверб, фленджър и дилей и така нататък. Тук са много по-добри от на Варангер. Тук ги има вградени, т.е. когато купиш Giglad, ти го имаш като пакет вътре. Това е много добро. Другото нещо, което също е хубаво, че има Soundphone Player. Този Soundphone Player, така както при Варангер, тук също можеш да добавиш звуци и много бързо се работи с тях. Главният минус на Giglad е, че използва стилове само на Yamaha. Не можеш да използваш стилове от Korg, от Ketron, от Roland или от друго място. Тоест, взимаш стилове на Yamaha. Разбира се, да, почти от всички модели, но когато вземеш стила, без значение от Genos или от някаква PSR Yamaha, има същия проблем. Взимаш 100 стила, започваш да ги прослушваш, тук има танго, тук има поп. И целият стил е така. VST. Тук самото меню на VST е доста по-добре направено,
Но пак имаме същия проблем. Зареждаме виести и това е отново с изчакването. И искаш, примерно, в друм секцията да вкараш някакъв виртуален комплект барабани, но този виртуален комплект барабани е от порядъка на отново 1, 2 или 3 гигабайта. Той няма как да се зареди с едно натискане, просто трябва да изчакаш. И от тук насетне идва времето. И чакаш. Затова отново аз се връщам на моя първи съвет, който дадах и за Варангер. Използвайте ресурса, който ви е даден. Това, което има, задоволете се или добавете малко. Тук също може да добавите SoundFont Multisamples и да работите много бързо с тях, което аз също го препоръчвам. Специално в Gigawat SoundFont плеера не е толкова добър, както е при Варангер, но е better from nothing или по-добре и това, отколкото нищо. Какво да ви кажа, приятели, кой да изберете? Нямам конкретна идея да ви кажа този е добър или този не е. И двата са достатъчно добри, хората са постарали и са направили добри аранжори, и двата са доста добри. Проблема е такъв, че много хора ми пишат и казват, но специално за Варангер влизам във форума, имам някакви конкретни въпроси и почти никой не отговаря. Развитието на Варангер или нови апгрейди от доста време насам просто тотално е спрял и аз поне контактувах с Дан, или това е собственика на Варангер, който да направи някакъв стайл едитор или редакция на стилови. Все още чакам повече от 9-10 години, дори не вярвам, че ще го направи. В Gigawat има така наречения стайл едитор, но не мисля, че добър е, но не чак толкова. Т.е. може да се редактира някакъв стил, но да си направиш твой стил и така нататък, е доста трудно. И един от въпросите, понеже аз съм от България или хората от Балканския полуостров, ние поне в нашата традиционна музика и всички мои приятели от Балканския полуостров, ние в нашата традиционна музика използваме много неравноделни тактове. Имаме много етнични инструменти, които почти ги няма фабрични във всеки. Дори когато си купиш един фабричен истински кейборд, без значение на коя марка е, в етнически инструменти, като идеш, по принцип има много малко. На нас в нашия регион са ни нужни доста етнически инструменти, дори в ориенталската музика също така. Трябват ни ориенталски перкусии, трябват ни етнически инструменти, като кларинет, като зурна, като гайда, като кавал, като бузуки и много други. И по принцип няма как почти фабричните кейборди не ги добавят. Тук в Варангер и в Gigawat почти няма също така етнически инструменти. И тук главният въпрос е откъде е. Също така и за стиловите. Значи етнически инструменти по същия начин може да се добавите като колекция единствено чрез SoundFont формат или SoundFont Multisamples. И тогава вече може да добавите този допълнителен саунд. Ако имате някакъв ориенталски или неравноделен такт, просто по същия начин изберете вижте някой, който звучи добре, добавете му някакви вече етнически барабани. Най-вече аз лично използвам класически барабани и добавям в перкусията дърбука или някакви ориенталски перкусии. Оттам вече идва вече разликата и всъщност вече самия саунд се променя и самата музика вече звучи доста по-ориенталска или по-етническа. Това е, което е като
идея, която ви я давам. Мисля, че това е достатъчно. В бъдеще може би ще направим още една дискусия и още една тема да я доразвием. Отново искам да благодаря на всички, че гледат моя канал. Искрено се надявам, ако съм полезен с тази информация, и желая всичко добро.